министър-председателят явно не харесва как е съсипал държавата за последните 10 години и иска да му дадем възможност да се пробва пак. Иска да вземе цялата държава като заложник за своето собствено политическо оцеляване. Единственият отговор на тези мераци е категоричен отказ. Виждате какво става с хората 40 дни. Българите в много градове и в България, в чужбина, скандират оставка и мутри вън. Най-големият страх на това управление са честните избори с машинно гласуване. Затова е това протакане, затова е тази криза. Изход от тази криза може да има по един единствен начин — с оставка, за да влезем обратно в русото на законността и да излезем от тази криза. Понеже се занимахме тук с виховете до сега, кажете ли какво мислите за това, което беше оповестено, че до две седмици ще бъде внесено предложението за Велико народно събрание и ще бъде прието и правителството ще бъде оставка? Изобщо не трябва да става дума да се коментират тези предложения, внесени от министър-председател, който уби парламентаризм. И аз призовавам всички, които милеят за бъдещето на България, да не попадат в капана на Борисов, да не се увличат изобщо в обсъждане на това недоносче наречено предложение за нова конституция. Нали и вие искате промяна? Моята промяна в никакъв случай няма да я внеса в този парламент. Но искам да ви кажа, че целта на Борисов не е рационална нова конституция. Целта е да не говорим за шкафчета, за корупция, за беззаконие, за полицейщина, за административен рекет и да забравим за това, че му искаме оставката. Това е целта на Борисов. И изход, лечение от такава криза на доверието, не е Велико народно събрание, а оставка — незабавна и безусловна. Що се касае до мои предложения, абсурдно е да ги внасям в един изчерпан от към доверие и легитимност парламент. Виждате, че гражданите му искат оставката, а вие ми предлагате да инвестирам още 5 месеца доверие в този парламент, само и само Борисов да спаси от предсрочни избори. Но няма как да търсим бъдеще за българите в един парламент с председател, който бе пороган по най-вулгарен начин, и то от неговия собствен политически лидер. И който председател не направи нищо да се защити личното достоинство. Този парламент, българския, е бил оглавяван от личности като Петко Каравелов, като Стефан Стамболов, като Драган Цанков. И ние като българи сме длъжни да защитим достоинството на тези велики българи и да гарантираме нашето бъдеще, като искаме незабавна и безусловна оставка на един парламент, който не само е загубил политическо доверие, той е загубил и елементарно достоинство. И на един министър-председател, който е вече абсолютно невнятен. Просто е невнятен. В никакъв случай не трябва да влизаме в капана и сега да обсъждаме каквито и да са конституционни промени. В момента това е подмяна на дневния ред. Дневният ред е един. Оставка — незабавна и безусловна. Това е дневния ред. Оставка! Благодаря. Оставка! Оставка!